нека душманите слушат. Али Германеца, Наско и Валентин, трима рамо до рамо, винаги събрани. Три имена, дето всички ги знаят, а завистниците отстрани само лаят. Колкото злато, колкото кинти да им вземат, пак мамка му тримата няма да се разделят. Една дума, един гръб, една сила, който е истински остава и в буря. ГДБО полиция, нека идват, мишките отзад пак информация подават. Калдирачите приказват, душманите гледат, ама като стане напечено езиците замлъкват. Али, Наско, Валентин, три имена от Сламиново познати. Майната им на душманите, майната им на зависта. Али, Наско и Валентин пак са на крака. ГДБО полиция, нека гледат, нека мишките информация подават. Може златото и кинтите да вземат, ама тримата не могат да разделят. Али Германеца, Наско до него, Валентин е с тях, тримата в едно. Кой какво говори не им пука особено, защото фалшивият сам си показва лицето. Завистници много, душмани безброй, в интернет са тигри на живо, без глас и без строй. Мишките шепнати носят новини, но тримата добре си знаят кои си врагове. Патроните на Сламиново така ги нарича, що минат по улиците всички ги различава. Не златото, не парите, не чуждата слава.